Анархията работи. От Питър Гелдерлус. Част 5. Престъпност. Затворът е институцията, която най-точно символизира господството. Анархистите искат да създадат общество, което да се защитава и да решава вътрешните проблеми без полиция, съдии или затвори. Общество, което не гледа на проблемите си в термините на добро и зло, разрешено и забранено, правозащитници и престъпници. Кой ще ни защитава без полиция? В нашето общество полицията печели от огромното напрежение, създавано от предубедените експлоатиращи страха медии, както и от потока филми и телевизионни шоу програми, които представят ченгетата като герои и защитници. Но опитът на много хора с полицията контрастира ярко с тази масова пропаганда. Кого защитава полицията в едно йерархическо общество? Кой трябва повече да се страхува от престъпността и кой повече от полицията? В някои общности полицията е като окупираща армия. Полицията и престъпността са сключили челюсти в капан, който пречи на хората да се борят с потисниците или да спасят общностите си от насилие, бедност и раздробяване. Исторически погледнато, полицията не е създадена като социална необходимост, за да защитава хората от растящата престъпност. В САЩ, например, съвременните полицейски сили бяха създадени във време, в което престъпността вече изчезваше. Напротив, полицейската институция е създадена като средство на управляващата класа за запазване на по-голям контрол върху населението и разширяване на държавния монопол върху основата на социалните противоречия. Тя не е отговор на престъпността или опит да я разреши. Напротив, тя съвпада с създаването на нови форми на престъпност. По времето, в което полицейските сили бяха разширявани и модернизирани, управляващата класа започна превантивно да криминализира определено поведение на нишите класи, което до тогава се считаше за приемливо, като например скитничеството, хазарта и пиенето на обществени места. Онези, които разполагаха с власт, дефинираха престъпното поведение според собствените си нужди и после представиха дефиницията си като абсолютна и вечна. Много повече хора са убивани от замърсяване и инциденти на работното място, отколкото от наркотици, но като опасни за обществото са считани пласьорите, а не собствениците на фабрики. И ако собственикът на фабрика наруши закона така, че да умират хора, той не влиза в затвора. Днес повече от 2/3 от затворниците в САЩ не са наказани за прояви на насилие. Предвид криминализирането на наркотиците и емиграцията, непропорционално тежките наказания за наркотици, които обикновено се използват от бедни и това, че цветнокожите е по-вероятно да бъдат осъдени при същите доказателства, не е изненада, че мнозинството от затворниците са бедни и мнозинството са цветнокожи. Също така, увеличеното присъствие на тежко въоръжена полиция в гетата и бедните квартали е свързана с факта, че престъпността остава висока в тези квартали, докато броя на затворените расте. Полицията и затворите са система за контрол, която предпазва социалното неравенство, разпространява страх и възмущение, изхвърля и отчуждава цели общности и упражнява крайно насилие над най-потиснатите слоеве на обществото. Онези, които могат да организират живота си в собствени общности, са по-добре оборудвани да се защитят. Някои общества и общности, които са спечелили автономност от държавата, организират доброволни патрули, за да помогнат на хората в нужда и да попречат на насилието. За разлика от полицията, тези групи общо взето нямат власт да принуждават нито затворена бюрократична структура и е по-вероятно да включват хора от самия квартал. Те се фокусират върху защитата на хората вместо на собствеността или привилегиите и в отсъствие на законови разпоредби те отвръщат на нуждите на хората вместо на скования протокол. Други общества се организират срещу социалните вреди без да установяват специални институции. Вместо това те прилагат колективни мерки. Отговорът и отношението се разпространяват в обществото и проникват в културата, за да поддържат сигурна среда. Анархистите имат коренно различен поглед върху проблемите, които авторитарните общества поставят в плоскостта на престъпността и наказанията. Престъплението е нарушаване на писан закон, а законите са писани от представители на елита. Оказва се, че въпросът не е дали някой наранява другите, а дали се подчинява на нарежданията на елита. Като отговор на престъпността, наказанието създава властови отношения между престъпника и онзи, който раздава правосъдие. То отнема на престъпника възможностите, от които се нуждае, за да се интегрира в общността и да спре да наранява другите. В безвластническото общество хората не се нуждаят от писани закони. Те имат силата да определят дали някой им пречи да задоволяват нуждите си и да призоват равните на себе си, за да им помогнат да разрешат конфликта.
тогава проблемът не би бил престъпността, а социалната вреда. Действия като нападение и шофиране след употреба на алкохол, които наистина нараняват хората. Би отпаднала категорията на престъпленията без жертви, би се разкрил абсурда на защитата на собствеността или правата на привилегированите пред нуждата от оцеляване на останалите. Безчинствата типични на капиталистическото общество като арестите на гладни хора за кражби от богатите не биха били възможни, ако ресурсите се разпределят според нуждите. По време на генералната стачка в Сиатъл през февруари 1919 година работниците завземат града. Търговията е практически спряна, но работниците не позволяват той да изпадне в безредие. Напротив, те запазват всички жизнено важни услуги в работещо състояние, но организирани без управлението на шефовете. Във всеки друг ден работниците са тези, които движат града, и по време на стачката те доказват, че знаят как да вършат работата си без намесата на началници. Координират организацията в целия град чрез комитета на генералната стачка, който е съставен от редови работници от всеки профсъюз. Структура подобна на и може би вдъхновена от Парижката комуна. Отделните профсъюзи и групи работници запазват автономия върху работата си без намеса от страна на комитета или някой друг. Работниците са свободни да поемат инициатива на местно ниво. Превозвачите на мляко, например, организират система за разпределение, която шефовете, движени от мотива за печалба, никога не биха позволили. Стъчкуващите работници събират буклука, създават обществени закусвални, разпределят безплатна храна и поддържат противопожарни служби. Те осигуряват и защита от антисоциално поведение, от грабежи, нападения, убийства, изнасилвания, вълна от престъпност, която защитниците на властта винаги пророкуват. Градска стража, съставена от невъоръжени ветерани, патрулира по улиците, за да наблюдава и да отговаря на всеки зов за помощ, като й е позволено да използва само предупреждения и убеждаване. Подпомогната от чувство на солидарност, което създава по-силна социална тъкан по време на стачката, доброволната стража успява да поддържа мирна обстановка, постигайки това, което самата държава не е успяла. Този контекст на солидарност, безплатна храна и овластяване на обикновения човек играе роля за премахването на престъпността от корена й. Отхвърлените хора придобиват възможност за включване в общността, участие в решенията и в институциите на обществото, което са им били отказвани при капиталистическите отношения. Отсъствието на полиция, чието присъствие изтъква класовите различия и създава враждебна атмосфера, може всъщност да намали престъпността сред нисшите класи. По време на стачката в Сиатъл дори властите отбелязват колко организиран е града. Генерал-майор Джон Морисън, назначен в Сиатъл, отбелязва, че никога не е виждал толкова тих и уреден град. Накрая стачката е стъпкана от нахлуването на хиляди войници и полицейски пълномощници в комбинация с натиск от ръководството на синдикатите. В Оахака през 2006 година, по време на 5-месечната автономия в разгара на бунта, Народната асамблея, организирана от стачкуващи учители и други активисти, за да координира съпротивата и организира живота в Оахака Сити, установява доброволна стража, която да помага да се запазят нещата мирни при особено опасни обстоятелства. От своя страна полицията и паравоенните убиват 10 души. Това е единствената кървава баня в отсъствието на държавна власт. Народното движение в Оахака бе способно да поддържа относителен мир, въпреки насилието наложено от държавата. Те постигнаха това чрез адаптиране на туземен обичай към новата ситуация. Използваха топилес, редуващи се стражи, които поддържат сигурността в туземните общности. Учителският синдикат вече използваше топилес като доброволческа охрана по време на палатковите лагери, преди да се формира Народната асамблея, а след това асамблеята бързо разшири практиката като част от действията по сигурността, за да защити града от полицията и паравоенните. Значителна част от задълженията на топилес включваше окупиране на правителствени сгради и защита на барикади и окупации. Това значеше, че те често трябва да воюват с камъни и фишеци срещу въоръжени полицаи и паравоенни. Някои от най-лошите атаки бяха пред окупираните сгради. Ние пазихме сградата на секретарията на икономиката, когато разбрахме, че някъде в сградата има група хора, готвещи се да ни атакуват. Почукахме на вратата и никой не ни отговори. 5 минути по-късно въоръжена група излезе от задната част на сградата и започна да стреля по нас. Опитахме се да намерим прикритие, но знаехме, че ако отстъпим, всички хора на барикадата пред сградата, трябва да са били около 40 души, ще бъдат в сериозна опасност.
така че решихме да стоим на позиция и се защитавахме с камъни. Те продължиха да стрелят, докато им свършиха куршумите и се оттеглиха, защото видяха, че няма как да се махнем. Неколцина от нас бяха ранени. Един бе оцелен в крака, а друг в гърба. По-късно пристигнаха подкрепления, но стрелците вече бяха отстъпили. Нямахме никакви оръжия. При секретарията на икономиката защитавахме с камъни. Докато времето минаваше и все по-често и по-често се оказвахме заплашени от оръжие, започнахме да правим неща, за да се защитим. Фишеци, прашки за изстрелване на бутилки, коктейли молотов, всеки от нас имаше по нещо. И ако нямахме тези неща под ръка, защитавахме хората с телата си и с голи ръце. След такова нападение, Топилес помагаха да заведат ранените в центровете за първа помощ. Доброволците по сигурността отвръщат на разпространената престъпност. Ако някой е ограбен или нападнат, съседите вдигат тревога и Топилес от квартала пристигат. Ако нападателят е под въздействието на наркотици, ще бъде завързан на централния площад през нощта, а на следващия ден принуден да изнася боклука или да извършва друг обществено полезен труд. Различните хора имат различни идеи за това какво дългосрочно решение да приложат. И тъй като бунтът в Оахака бе политически много разнообразен, не всички идеи бяха революционни. Някои хора искаха да предават крадците и нападателите на съда, въпреки че всички вярваха, че правителството пуска нарушителите на закона и ги окуражава да се връщат обратно и да извършват още антиобществени престъпления. Историята на Екзархия, квартал в Централна Атина, показва през годините, че полицията не ни защитава, а не заплашва. От години Екзархия е крепост на анархистското движение и контракултурата. Квартала сам се защитава от облагородяване и полицейщина чрез различни средства. Луксозни автомобили биват изгаряни редовно, ако са паркирани там през нощта. Заплашване от разрушаване на собствеността и обществен натиск, собствениците на магазини и ресторанти не премахват политическите плакати от стените си, не пъдят скитниците и по друг начин не се стремят да създават комерциална атмосфера по улиците. Те са приели, че улиците принадлежат на хората. В редица случаи, когато ченгета под прикритие влизат в Екзархия, биват брутално бити. При подготовката за Олимпийските игри, градът се опита да обнови площад Екзархия, за да го направи туристическа забележителност. Новият план, например, включваше голям фонтан и никакви пейки. Съседите започнаха митинг, излязоха със свой собствен обновителен план и информираха строителната компания, че трябва да използват него, а не плана на градската управа. Постоянното разрушаване на строителната техника накрая показа на компанията кой е шефът. Обновения парк днес има повече зелено пространство, никакви туристически фонтани и хубави нови пейки. Атаките срещу полицията в Екзархия са чести и въоръжената жандармерия винаги е разположена наблизо. През последните години полицията се люшка напред-назад между опити за окупиране на квартала с сила и поддържане на въоръжена охрана около границите му, с въоръжени групи жандармеристи непрекъснато готови да атакуват. Но никога полицията не е била в състояние да проведе нормална полицейска дейност. Полицията не патрулира в квартала пеша и рядко шофира в него. Когато влязат, те идват подготвени за бой и самозащита. Хората рисуват графити и лепят постери на дневна светлина. Това е до голяма степен беззаконно пространство и хората извършват престъпления с учудваща честота и откритост. Обаче това не е опасен квартал. Извършваните престъпления са политически или поне безвредни, като пушенето на трева. Спокойно може да се разходиш сам през нощта, освен ако си ченге. Хората по улиците са отпочинали и приятелски настроени. Няма сериозна заплаха за личната собственост, освен за луксозните коли и други подобни. Полицията не е желана тук и не е нужна. И точно в такава ситуация тя демонстрира истинския си характер. Тя не е институция, която отговаря на престъпленията или нуждите на обществото. Тя е институция, която осигурява контрол над него. В последните години полицията опита да наводни района и особено анархистското движение с пристрастяващи наркотици като хероин и директно окуражаваше наркоманите да се шляят по площад Екзархия. Анархистите и другите съседи трябваше да се защитават сами от тези форми на полицейско насилие и разпространението на пристрастяващи наркотици. Безсилна да причупи бунтовния дух в квартала, полицията прибегна до по-агресивна тактика, приела характер на военна окупация. На 6 декември 2008 година този подход доведе до непредвидени последствия, когато две ченгета застреляха 15-годишния анархист Алексис Григорополус посред Екзархия. За няколко часа контратаката започна и няколко дни полицаите в цяла Гърция бяха бити с пръти, камъни, коктейли молотов и в няколко случая по тях беше стреляно.
освободените зони в Атина и други гръцки градове растат и полицията се страхува да предизвика тези нови окупации, защото хората доказваха, че са по-силни. В момента медиите всяват страх, увеличават отразяването на антисоциалната престъпност и се опитват да я свържат с автономните места. Престъпността е инструмент на държавата, използван за да сплаши хората, да ги изолира, да направи правителството да изглежда нужно. Но правителството не е нищо повече от рекетьорска банда. Държавата е мафия, спечелила контрол над обществото и закона е кодифициране на всичко, което ни беше отнето. Ротума са традиционно бездържавни хора, които живеят на остров Ротума в Южния Тих океан, северно от Фиджи. Според антропологът Алан Хауърд, това уседнало общество учи членовете си да не упражняват насилие. Културните норми предвиждат уважително и нежно отношение към децата. Физическото наказание е изключително рядко и почти никога не цели да нарани наистина непослушното дете. Вместо това, възрастните ротума използват срама като наказание, стратегия, която изгражда деца с силно развито социално чувство. Възрастните засрамват специално деца, които действат като побойници и в своите собствени конфликти много силно се стараят да не ядосат някого. От гледна точка на Хауърд като външен човек от по-авторитарния Запад, на децата е дадена удивително голяма самостоятелност и този принцип на лична автономия се разпростира върху обществото. Не само, че хората упражняват автономност в своите домове и общности, но селата също са автономни в отношенията помежду си и окръзите са като цяло автономни политически единици. Самите ротума вероятно биха описали този въпрос с различни думи, но не можахме да открием подобно описание. Може би те биха подчертали хоризонталните отношения, които свързват домовете и селата, но за наблюдател, израснал сред евроамериканската култура и обучен да вярва, че обществото съществува единствено чрез властта, онова, което се набива на очи, е самостоятелността на отделните домове и села. Въпреки, че на Ротума в момента е наложено правителство, те се стараят да не поддържат контакти с него и да не бъдат зависими от него. Вероятно не е съвпадение, че броят на убийствата в Ротума е 2,02 души на 100 000 годишно, три пъти по-нисък от този в САЩ. Хауърд описва възгледа на Ротума за престъпността като подобен на възгледите на останалите бездържавни общества. Не като нарушение на кодекс или постановление, а като нещо, нараняващо социалните връзки. Съответно, за мирното разрешаване на конфликтите е нужно посредничество. Вождовете и техните заместници служат като посредници, въпреки че определени старейшини също могат да поемат тази роля. Вождовете не са съдии, ако не се докажат като безпристрастни, те загубват поддръжниците си, като семействата са свободни да избират страна. Най-често срещания механизъм за разрешаване на конфликти е публичното извинение. Публичното извинение има голяма тежест. В зависимост от сериозността на обвинението, тя може да бъде придружена също и с ритуално предложение за помирение. Да се извиниш подходящо носи чест, докато отказът от извинение е безчестие. Членовете на групата поддържат положението си, бивайки отговорни, чувствителни към мнението на групата и разрешаващи конфликти. Ако някой действа така, както можем да очакваме в общество, основано на полиция и наказания, те биха се изолирали от него и така биха намалили вредното му влияние. За два месеца през 1973 година затворниците при най-строг режим в Масачузетс показаха, че така наречените престъпници могат да бъдат по-малко винени за насилието в нашето общество, отколкото самите надзиратели. След като клането в затвора в Атика през 1971 обърна внимание на нацията върху драматичния провал на системата на затворите по отношение на коригирането и реабилитирането на хората, осъдени за престъпления, губернаторът на Масачузетс одобри реформатор за комисар в изправителния отдел. Междувременно затворниците в държавния затвор Уолпол бяха създали работническо обединение. Техните цели включваха самозащита от надзирателите, блокиране на опитите на затворническата администрация да наложат програми за налагане на поведение и организиране на програми на самите затворници за образование, овластяване и лечение. Те търсеха повече права за визитации, работа или доброволни ангажименти извън затвора и възможност да припечелват пари, които да изпратят на семействата си. Най-сетне те се надяваха да прекратят рецидивизма, бивши затворници да бъдат осъждани отново и да се връщат в затвора и да бъде изоставена самата система на затворите. Черните затворници бяха създали група за образование и култура «Черна сила»,
за да се обединят и противопоставят на расизма на белите, и тя доказа ползата от обединението пред лицето на репресиите на пазачите. Преди всичко, те прекратиха расовата война между затворниците, която беше окуражавана от пазачите. Лидерите на отделните затворнически групи постигнаха общо примирие, което гарантираха с ангажимент да убият всеки, който го наруши. Затворническия синдикат беше поддържан от външна група от активисти за граждански права и хора с религиозни мотиви, които умееха да работят с медиите, въпреки че общуването между двете групи понякога бе потискано от слугинския манталитет и фанатичната привързаност към ненасилието на втората. Помогна и това, че комисарят на изправителния отдел подкрепи идеята за затворнически синдикат, вместо да застане твърде срещу нея, както биха направили повечето администратори. В началото на съществуването на работническия синдикат в Уолпол, главният надзирател опита да раздели затворниците, като забрани свижданията, точно когато черните затворници подготвяха отпразнуването на Кванза. Белите затворници получиха необезпокоявани своята Коледа няколко дни преди това и черните бяха прекарали последните дни в готвене, жадно очаквайки посещенията от роднините си. В удивителна проява на солидарност всички затворници започнаха стачка, отказвайки да работят или да напускат килиите си. 3 месеца те понасяха побои, карцери, глад, отказ от лечение, пристрастяване към успокоителни, подлагани им от надзирателите, престой сред собствените екскременти. Но затворниците отказваха да бъдат пречупени и разделени. Накрая държавата трябваше да преговаря. Свършиха им регистрационните номера, които затворниците произвеждаха и получаваха лоши отзиви за кризата в пресата. Затворниците спечелиха първата си победа. Главният надзирател бе принуден да подаде оставка. Скоро те спечелиха и други – за разширени права за посещения, отпуск, самоорганизирани програми, преразглеждане и освобождаване на хора в изолация и граждански наблюдатели вътре в затвора. В замяна те изчистиха затвора и донесоха онова, което пазачите никога не успяха – мир. В протест срещу загубата на контрол, надзирателите започнаха да напускат работа. Очакваха, че резултатът ще покаже колко са необходими, но за техен срам той имаше точно обратния ефект. 2 месеца затворниците управляваха затвора самостоятелно. През повечето от това време нямаше пазачи в блоковете с клетки, въпреки че държавната полиция контролираше периметъра на затвора, за да няма бягства. Гражданските наблюдатели бяха в затвора по 24 часа на ден, но бяха предупредени да не се намесват. Тяхната роля беше да документират ситуацията, да говорят с затворниците и да предотвратят насилие от страна на надзирателите, които понякога влизаха в затвора. Един наблюдател разказва: атмосферата е толкова отпускаща, съвсем не е такава, каквато очаквах. Открих, че моето собствено мислене е оформено от общественото и медиите. Тези хора не са животни, не са опасни маниаци. Намерих своите собствени страхове за наистина безпочвени. Друг наблюдател настоява: никой от бившия персонал на изолаторен блок номер 9 не бива да се върне. Заслужава си да им се плати, за да бъдат пенсионирани. Самите надзиратели са проблема по сигурността. Уолпол бе сред затворите в страната, които бяха най-изпълнени с насилие, но докато затворниците държаха контрол върху него, рецидивизмът падна драстично и убийствата и изнасилванията спаднаха до нулата. Затворниците отхвърлиха 2 основни мита за системата на криминалното правосъдие – че хората, които правят престъпления, трябва да бъдат изолирани и че трябва да бъдат подложени на насилствено превъзпитание, вместо да бъдат оставени сами да контролират лечението си. Надзирателите побързаха да привършат този срамен експеримент на изоставяне на затвора. Синдикатът на надзирателите беше достатъчно силен, за да провокира политическа криза и изправителният комисар не можа да уволни никой от тях, дори онези, които бяха замесени в изтезания или правеха расистски коментари в пресата. За да запази службата си, комисарят трябваше да върне надзирателите в затвора и накрая предаде работниците. Основни елементи на властовата структура, включително полицията, надзирателите, прокурорите, политиците и медиите, застанаха срещу реформите на затвора и направиха невъзможно да бъдат постигнати по демократичен път. Гражданските наблюдатели единодушно се съгласиха, че пазачите върнаха хаоса и насилието в затвора и че нарочно разрушиха постигнатия мир по време на затворническата самоорганизация. Много от гражданските наблюдатели и изправителния комисар, който скоро бе уволнен, убедено защитаваха отмяната на затвора. Затворниците, които бяха превзели Уолпол, продължиха да се борят за свободата и достоинството си, но синдикатът на надзирателите накрая придоби по-голяма власт, отколкото имаше.
Медиите престанаха да говорят за реформи в затвора и докато пишат това, затворът Уолпол, сега Масачузетски изправителен институт, кедрово кръстовище, все още складира, изтезава и убива хора, които заслужават да бъдат в своите общности и да работят за по-сигурно общество. А хулиганите и бандите? Някои се страхуват, че в общество без власти най-силните ще започнат да правят каквото им се иска. Нищо, че това общо взето описва какво се случва в обществата с власт. Този страх идва от държавническата заблуда, че всички сме изолирани. Правителствата биха били много доволни, ако вярвате, че без тяхната защита сте оставени на прищявките на всеки по-силен от вас. Но никой хулиган не е по-силен от цялата общност. Човек, който разклаща социалния мир, не уважава нуждите на другите хора и се държи хулигански като властник, може да бъде победен и изритан от съседите, работещи заедно, за да възстановят мира. В Кристияния, антиавторитарния автономен квартал в датската столица, хората се справят със собствените проблеми, свързани с всички тези посетители и причинената от тях висока социална мобилност. Много хора идват като туристи, още повече идват да купят хашиш. В Кристияния няма закони и лесно се намират леки наркотици, въпреки че тежките успешно са премахнати. В квартала има различни работилници, които създават различни стоки, най-известните от които са висококачествените велосипеди. Има също и ресторанти, кафета, детска градина, поликлиника, магазин за здравословна храна, анархистко пространство, място за концерти. Кристияния никога не е била успешно доминирана от банди или местни хулигани. През 1984 в квартала се заселва мотоциклетна банда с намерение да използва беззаконието в автономната зона и да монополизира търговията с хашиш. След няколко конфликта, живеещите в Кристияния успяват да изритат мотоциклетистите, използвайки предимно мирни тактики. Но най-сериозният бандитизъм досега е бил от страна на полицията, която наскоро възстанови опитите си да влиза в Кристияния и да ескалира напрежението под предтекст, че арестува хора за марихуана и хашиш. Местните играчи с недвижими имоти с радост биха видели свободното пространство разрушено, защото то стои на много скъпа земя. Преди десетилетия жителите на Кристияния имаха разгорещен дебат за това как да решат проблема с тежките наркотици, идващи отвън. Въпреки сериозните възражения, те решиха да поискат помощ от полицията, само за да открият, че полицията се концентрира на арестуването на хора за леки наркотици и защитава разпространяването на тежки наркотици като хероин, вероятно с надеждата, че една епидемия от пристрастявания би разрушила автономния социален експеримент. Без съмнение, това не е първият случай, в който полицията или други агенти на държавната власт са разпространявали пристрастяващи наркотици, докато са потискали меките или халюцигенните наркотици. Всъщност това изглежда универсална част от полицейските стратегии за репресии. Накрая жителите на Кристияния изритаха полицията и се разправиха с проблема с тежките наркотици сами, като прогониха дилърите и обесърчиха използващите тежки наркотици чрез обществен натиск. Кристияния, както и другаде, държавата е най-голямата опасност за общността. За разлика от индивидуалните хулигани, които човек си представя да тероризират едно безвластно общество, държавата не може да бъде победена лесно. Традиционно държавата цели монопол върху насилието под предтекст, че защитава гражданите от други банди. Това е оправдание на забраната за всеки друг извън държавния апарат да използва насилие, особено при самозащита срещу правителството. В замяна на изоставянето на тази възможност, гражданите са насочени към системата на правосъдието като средство за защита на техните интереси. Но разбира се, системата на правосъдието е част от държавата и защитава преди всичко нейните интереси. Например, когато правителството идва да вземе земята ви, за да построи нов мол, можете да отнесете въпроса в съда или дори пред градския съвет, но лесно може да се окаже, че говорите с някого, който очаква да спечели от мола. Съдът на бандитите няма да бъде справедлив с жертвите на бандитите и няма да изпитва симпатия към вас, ако се защитавате срещу изгонването. Вместо това ще ви затворят. При това положение, онези, които искат решение, често го търсят извън съдебната система. В Аржентина през 1976 година беше установена военна диктатура и започна мръсната война срещу всякакви левичари, която изтезава и избива 30 000 души. Офицерите, отговорни за изтезанията и екзекуциите, бяха оправдани от демократичното правителство, което наследи диктатурата.
Майките от плаца де ла Майо, които започнаха събрания, където искаха край на изчезванията и информация за децата им, бяха важна обществена сила за приключването на терора, тъй като правителството никога не предприе сериозни стъпки, за да подведе под отговорност палачите, хората разработиха народно правосъдие, което стъпва на протестите и възпоменанията, организирани от майките. Когато бъде намерен участник в мръсната война, активистите слагат плакати в квартала, обявявайки на всички присъствието му. Може да помолят местните магазини да му откажат достъп. Може да го преследват. Може да го тормозят. В тактиката, позната като ескараче, стотици или дори хиляди участници демонстрират пред къщата му със знаци, банери, кукли и барабани. Те пеят и крещят с часове, излагайки насилника и всичко, което е направил, понякога дори атакуват къщата му с боя. Въпреки системата на правосъдието, която защитава силните, общественото движение в Аржентина се е организирало, за да засрами колективно и да изолира най-лошите насилници. Да спреш човек да убива. Много от най-насилствените престъпления могат да бъдат проследени до културни фактори. Бруталните престъпления като убийствата вероятно биха спаднали драстично в анархистко общество, защото повечето от причините за тях – бедност, телевизионно възхваляване на насилието, затвори, полиция, войни, сексизъм и различните оправдания на индивидуалистичното и антиобщественото поведение – биха изчезнали или намалели. Разликите между две общности на сапотеките показват, че мирът е въпрос на избор. Сапотеките са уседнал земеделски народ, населяващ територията, която днес се владе от държавата Мексико. В една сапотекска общност, Лапас, броят на убийствата годишно е 3,4 на 100 000. В съседната сапотекска общност има далеч по-висок брой убийства – 18,1 на 100 000 души. Кои социални характеристики съпътстват по-мирния начин на живот? За разлика от по-насилствените си съседи, сапотеките в Лапас не бият децата си. Съответно, децата виждат по-малко насилие и използват по-малко насилие в игрите си. Подобно, побоят над съпругите е рядкост и не се счита за приемлив. Жените се считат за равни на мъжете и се радват на самостоятелна икономическа дейност, която е важна за живота в общността, така че не зависят от мъжете. Специално за отглеждането на деца съществува поне едно изследване на множество култури, според което топлото и любящо възпитание върви заедно с ниските нива на конфликти в обществото. Семаите и норвежците вече бяха споменати като общества с ниски нива на убийства. Преди колониализма семаите не живееха в държава, докато Норвегия се управлява от правителство. Обществото е относително мирно при семаите и при норвежците. Семаите използват икономика на даровете, така че богатството е разпределено поравно, докато норвежците имат едно от най-низките нива на обществено неравенство сред капиталистическите страни поради своята социална политика. Друго общо между тях е разчитането на посредничество вместо на наказание, полиция или затвори за разрешаване на противоречията. Норвегия има полиция и затворническа система, но в сравнение с повечето държави, механизмите за решаване на конфликти имат голямо приложение, също както процъфтяват и в мирните бездържавни общества. Повечето от гражданските спорове в Норвегия трябва да бъдат разгледани пред посредници, преди да бъдат внесени в съда. Хиляди криминални случаи също отиват при посредниците. През 2001, при 89% от случаите, посредничеството постига споразумение. Така че в анархистско общество престъпленията биха били по-редки. Но когато се появят, няма ли обществото да бъде по-уязвимо? Все пак, може да каже някой, дори насилието да не е рационалния отговор, убийци-психопати все пак може да се появят. Ще кажем само, че всяко общество, успяло да събори правителство, трудно би станало жертва на самотни психопати-убийци. И че обществата, които не са претърпели революция, но се радват на силно чувство за общност и солидарност, са способни да се защитят твърде добре. Инуитите, ловно-събираческо племе в арктическите региони на Северна Америка, ни дават пример какво може да направи бездържавно общество в най-лошия случай. Според техните традиции, ако човек извърши убийство, общността му прощава и го помирява със семейството на жертвата. Ако човекът убие отново, той ще бъде убит. Обикновено от членовете на собственото му семейство, така че няма кръвно отмъщение и семейна вражда.
Наказателните методи на държавата за справяне с престъпността влошават, а не оправят положението. Възстановителните методи като отговор на социалните вреди, които се използват в много бездържавни общества, отварят нови възможности за избягване на порочния кръг на унижение, наказание и вреда, който е твърде познат на мнозина от нас. Ами изнасилванията, домашното насилие и другите форми на вреда? Много действия, които се считат за престъпления от нашето общество, са напълно безвредни. Някои престъпления, като кражбата от богатите или саботирането на оръжията, всъщност могат да намалят вредата. Все пак, определени постъпки, които днес се считат за престъпления, наистина причиняват социална вреда. Сред тях убийството е най-значимото, но то се среща сравнително рядко в сравнение с други по-чести проблеми. Сексуалното и домашното насилие се приемат като естествени в нашето общество. И дори в отсъствието на правителство и капитализъм, тези форми на насилие ще съществуват, докато обществото не се занимае специално с тях. В момента много форми на сексуално и домашно насилие са широко толерирани. Някои дори са тънко окуражавани от Холивуд, църквите и други водещи институции. Холивуд често сексуализира изнасилванията и заедно с корпоративните медии и повечето големи религии възхвалява женската пасивност и слугинството. Дискурса, наложен от тези институции, тежкия проблем с изнасилването от собствения съпруг се игнорира и като резултат много хора дори вярват, че съпруга не може да изнасили жена си, защото са свързани в договорни сексуални отношения. Новинарските емисии и холивудските филми постоянно показват изнасилването като действие, извършено от непознат, обикновенно беден чужденец, който не е бял. В тяхната версия единствената надежда за жената е да бъде защитена от гаджето си или от полицай, но всъщност огромното мнозинство от изнасилванията се извършват от гаджета, приятели, приятели на семейството, в ситуации, които попадат в сивата област между доброволното и насилственото. Холивуд често игнорира проблемите с изнасилванията, унижението и домашното насилие, докато пропагандира мита за любовта от пръв поглед. В този мит мъжът печели жената и двамата задоволяват всички свои други емоционални и сексуални нужди, постигайки перфектно съответствие помежду си, без да има нужда да говорят за съгласие, да работят върху общуването или да работят по емоционалните и сексуалните граници. Полицията и други институции, претендиращи да защитават жените от изнасилване, ги съветват да не се съпротивляват, за да не раздразнят нападателя, докато всички доказателства и здравия разум предполагат, че съпротивата често е най-полезното поведение. Държавата рядко предлага курсове по самозащита за жени, докато често преследва жени, които са убили или наранили нападателите при самозащита. Хората, обърнали се към държавата, за да се оплачат от сексуално или физическо насилие, често са изправени пред допълнителни унижения. Съдът поставя под въпрос честността и морала на жените, които смело дават гласност на сексуалното насилие срещу тях. Съдиите дават попечителство над децата на бащи-насилници. Полицията пренебрегва оплакванията от домашно насилие, дори стои пасивно, когато мъже бият жените си. Някои местни наредби изискват полицията да арестува някого или дори двамата, когато има оплакване от домашно насилие. Често жената, която вика за помощ, сама се оказва в затвора. Транссексуалните хора са предавани още по-често от системата на правосъдието, което отказва да уважи тяхната идентичност и често ги настанява в една клетка с хора от друг пол. Транссексуалните затворници с нисък социален статус системно биват изнасилвани от агенти на властта. Голяма част от неправдите, които не са причинени директно от властта, са причинени от хора, които изливат гнева си върху онези под тях в социалната йерархия. Децата, които се намират в дъното на пирамидата, понасят най-много от тези неправди. Авторитетите, които се очаква да ги предпазват, като родители, роднини, свещеници, учители, най-често биват техните насилници. Търсенето на помощ може само да влуши нещата, защото правната система по никакъв начин не им дава възможност да вземат контрол над живота си, дори ако този контрол е жизнено важен. Вместо това, всеки случай се решава от социални работници и съдии, които имат минимално знание за ситуацията и стотици други случаи за решаване. Настоящата парадигма за наказание на вредителите и пренебрегване на нуждите на жертвите се е доказала като тотален провал и по-здравото налагане на закона няма да промени това. Хората, които тормозят, често са били тормозени. Изпращането им в затвора не намалява вероятността да продължат да се държат насилнически.
Хората, които понасят насилие, може да имат полза от безопасната среда, но изпращането на техните насилници в затвора премахва шанса за помирение и ако зависят икономически от своите насилници, както често се оказва, те може да изберат да не докладват за престъплението от страх, да не свършат бездомни, бедни или в още по-лошо положение. Под властта на държавата ние гледаме на сексуалното и домашното насилие като на престъпления. Нарушаване на правата на жертвите, признати от държавата, е неприемливо, защото нарушава установеното от държавата. За разлика от това, много бездържавни общества използват парадигма, основана на нуждите. Тя определя формите на насилие като обществена вреда, като се фокусира върху нужното на жертвата за изцеление и върху нужното на нападателя, за да стане здрав човек, който да има отношение с по-широка общност. Защото тези актове на обществена вреда не се случват изолирано. Тази парадигма включва цялата общност и търси да възстанови широк социален мир, докато уважава автономията и нуждите, които всеки индивид си определи. Въпреки насилието на колониализма, методът за помирение на Навахо е оцелял през вековете. Сега те съживяват този метод, за да се справят с социалните вреди и да намалят зависимостта си от правителството на САЩ. Хората, изучаващи възстановително правосъдие, се учат от примера им. В практиката на Навахо за възстановително правосъдие, човек уважаван от всички страни като честен и безпристрастен служи като помирител. Човек може да потърси помирител, ако има нужда от помощ, ако обществото или семейството е загрижено за поведението му, ако е наранил или е наранен от някого, или ако е в спор с друг човек и има нужда от помощ за решаването му. Това е в рязък контраст с държавническата система на наказателно правосъдие, при която хората получават отношение, винаги отрицателно отношение, само когато навредят на статуквото. Самата вреда и причините за нанасянето й нямат отношение към правосъдието. Целта на процеса на Навахо е да посрещне нуждите на онези, които идват при помирителя и да намери корените на проблема. Когато членовете на Навахо общността се опитват да обяснят защо хората вредят на себе си и на другите, те казват, че вредителите се държат по начин, сякаш е скъсана връзката между тях и света около тях, с хората между които работят и живеят. Те казват, че човекът действа сякаш няма роднини. Помирителите решават това чрез изваждане на нещата и помагане на хората, които вредят, да се свържат със своята общност и да си върнат поддръжката и стабилността, от която се нуждаят, за да действат като здрави хора. В допълнение, те предоставят поддръжка на човека, който е бил наранен, за да се почувства отново сигурен и здрав. Процесът на помиряване включва семейството и приятелите на замесените. Хората представят своите истории, своите гледни точки за проблема и своите чувства. Крайната цел е да се намери практическо решение и да се възстановят отношенията. За да постигне това, помирителят изнася проповед, която често стига до историите за сътворението на Навахо, където традиционни фигури се справят с подобни проблеми в минали времена. В случаи, в които очевидно някой е действал грешно и е наранил друг човек, накрая на процеса нападателя често плаща договорена сума за компенсация или налиех. Обаче налиех не е форма на наказание в духа на око за око, а просто начин за поправяне на нещата за човека, който е пострадал. 104 от 110 глави или полуавтономни общности от народа Навахо в момента имат избрани определени помирители и в много случаи в миналото членове на уважавани семейства са били призовавани да разрешават спорове от неофициален род. Критична съпротива е антиавторитарна организация в САЩ, създадена от бивши затворници и членове на затворнически семейства, с цел да премахнат затворническата система и причините за нея. Докато пише това, групата работи по установяване на свободна от вреди зона. Целта на зоната е да предостави средства и обучение на местни общности за засилване и развиване на възможностите им за решаване на конфликти, без да има нужда от полиция, съдебна система или затворническа индустрия. Свободната зона практикува подхода на изоставяне в развиващите се общности, което значи, че създава модели днес, които да представят как искаме да живеем утре. Чрез построяване на по-здрави връзки между съседите и съзнателно създаване на общи ресурси, хората в квартала могат да се предпазят от разпространителите на дрога, да предоставят помощ за онези, които страдат от пристрастяване, да се намесят в ситуации на семейно насилие, да организират грижи за децата и алтернативи на присъединяването към банди и да увеличат общуването лице в лице. Други антиавторитарни групи, някои от които вдъхновени от този модел, са започнали трудната работа по установяване на зона без вреди в собствените си градове. Разбира се, дори ако няма никакво насилие, едно расистско капиталистическо управление би намерило оправдание да затваря хора.
да създава вътрешни врагове и да наказва бунтовниците винаги е било част от работата на правителството. И днес толкова много частни компании инвестират в затворническата система, че тя се е превърнала в индустрия, базирана на растежа. Но когато хората вече не са зависими от полицията и затворите, когато общностите вече не са увредени от вътрешното социално зло, тогава е много по-лесно да се организира съпротива. Навсякъде в щатите и в други страни феминисти организират събитие, наречено «Върни си нощта», за да извадят на показ насилието срещу жени. Веднъж в годината голяма група жени и техни поддръжници преминават през своя квартал през нощта, време, което много жени асоциират с увеличен риск от сексуално насилие, за да си възвърнат средата за живот и да посочат проблема. Събитието обикновено включва образование за широкото разпространение и причините за насилието над жени. Някои групи насочват вниманието и към яростното насилие срещу транссексуалните хора. Първият марш «Върни си нощта» е организиран в Белгия през 1976 година от жени, присъствали на Международния трибунал за престъпления срещу жени. Събитието е взело много от протестите в Валпургиевата нощ в Германия, позната като «Нощта на вещиците». Нощта на 30 април срещу 1 май е традиционна нощ на лудории, бунтове, паганистка и феминистка съпротива. През 1977 година германски феминистки от автономистското движение маршируваха в нощта срещу 1 май с лозунги «Жени, вземете обратно нощта». Първият такъв марш в САЩ е на 4 ноември 1977 година в района на Червените фенери в Сан-Франциско. Такива действия са важна първа стъпка към създаване на колективна сила, способна да промени обществото. В патриархалното общество всяко семейство е изолирано и въпреки, че много хора страдат от подобни проблеми, те остават сами. Да се съберат заедно в разговор за проблема, за който не можело да се говори. Да се възвърне общественото пространство, което е било отнето. Това е реална метафора на анархистското общество, в което хората се събират заедно, за да надделеят над всяка властническа амбиция и всеки потисник. Сексуалното насилие засяга всеки в патриархалното общество. То се появява и в радикалните общности, които по принцип се противопоставят на сексизма и сексуалното насилие. Освен ако техният фокус не е върху изоставянето на патриархалните взаимоотношения, самоопределилите се като радикали често отговарят на изнасилванията, униженията и други форми на потисничество и сексуално насилие със същото поведение, с което го прави останалата част от обществото. Игнорират ги, оправдават ги, отказват да вземат позиция, не приемат свидетелствата и дори обвиняват пострадалите. Всичката работа на гневните от фили се върши под прикритие, освен ако пострадалия не пожелае друго. Ние не сме сертифицирани експерти, а група хора, чието живот е постоянно повлиян от сексуалното насилие и правим всичко каквото можем за по-сигурен свят. Уважаваме своите и чуждите познания за това как човек да живее по-сигурно. Гневните от фили поддържа пострадалите от сексуални насилия, като посреща техните належащи нужди, помага им да се чувстват защитени и да възвърнат контрол върху живота си. Ако пострадалия има претенции към нападателя си, например да получи съвет, публично извинение или да не се приближава повече до пострадалия, групата ги представя. Ако пострадалия има желание, групата може да публикува идентичността на нападателя, за да предупреди другите хора или да му попречи да се прикрие. Втората група, фили се изправя, работи с хора, които са извършили сексуални нападения, за да ги подкрепя при поемането на отговорността за техните действия, да се учи от тях и да променя поведението им, да възстановява здравословните отношения в общността. Двете групи заедно изнасят семинари в други градове, за да споделят своя опит в съпротивата срещу сексуалното насилие. Отвъд индивидуалното правосъдие. Представата за правосъдие е може би най-опасният продукт на властническата психология. Най-ужасните злини държавата причинява в своите затвори, своята инквизиция, своите изправителни и рехабилитационни институции. Полицаи, съдии и надзиратели са ключови фигури в насилието и принудата. В името на правосъдието униформени бандити тероризират цели общности, докато те правят подписи с молби към същото това правителство, което ги потиска. Много хора до толкова са приели държавното правосъдие, че се ужасяват от възможността да загубят защитата и посредничеството, уж предоставени от държавата. Когато правосъдието стане запазена сфера за специалисти, потисничеството не е далеч. Бездържавни общества, които са пред прага на създаване на насилствени йерархии, водещи до правителство, една обща черта е наличието на група уважавани мъже, старейшини, натоварени за постоянно с ролята за разрешаване на конфликти и измерване на справедливост. В
В такъв контекст привилегированите хора могат да оформят социални норми, които предпазват и увеличават привилегиите им. Без подобна институция, индивидуалното богатство и власт почиват на слаби основи и всеки може да ги предизвика. Държавното правосъдие започва в отказа от ангажимент към чуждите нужди. Нуждите на хората са динамични и могат да бъдат напълно разбрани само от онези, които ги изпитват. За разлика от това, държавното правосъдие е налагане на универсални предписания под формата на закони. От специалистите, които интерпретират законите, се очаква да се фокусират върху първоначалните намерения на създателите им, а не върху конкретната ситуация. Ако се нуждаеш от хляб и кражбата е престъпление, ще бъдеш наказан за присвояването му, дори ако го отнемеш от някой, който би го изхвърлил. Но ако твоето общество е фокусирано върху желанията и нуждите на хората, вместо върху налагането на статични закони, ще имаш възможност да убедиш общността, че се нуждаеш от хляба повече от онзи, от когото си го взел. По този начин, в центъра на процеса са не законите, а действащите и засегнатите лица, имащи възможност да обяснят поведението си и да предизвикат нормите на общността. Правосъдието, за разлика от това, се основава на присъдата, давайки на определени хора огромна власт върху обвинители и обвинени, които безсилно чакат резултата. Правосъдието е насилствено налагане на морал, което по своя произход се оправдава с божественост. Когато обществата изоставят религиозните основания, моралът става универсален или природен, или научен, сфери, които са още по-далеч от обикновените хора. Докато идва момент, когато се оформя и пакетира почти изключително от медиите и правителството. Разбирането за правосъдие и социалните връзки, които следват от него, са вродено авторитарни. Практически, системата на правосъдието винаги дава нечестно предимство на овластените и налага ужасни грешки върху обезвластените. В същото време, тя ни корумпира етнически и атрофира нашата инициативност и чувство за отговорност. Като наркотик, тя ни прави зависими, докато претендира да задоволява естествената човешка нужда, в този случай нуждата от решаване на конфликти. Така, очакват промени от съдебната система, без значение колко нереалистични са тези очаквания, вместо да вземат проблемите в собствените си ръце. За да се излекува от унижението, наранената личност трябва да възвърне контрола върху живота си. Наранителят трябва да възстанови здравословните взаимоотношения със средата си, а общността трябва да преразгледа нормите и властовата си динамика. Системата на правосъдието възпира всичко това. Тя натрупва контрол, отчуждава цели общности и пречи на намирането на корените на проблемите, запазвайки статуквото преди всичко. Полицаи и съдии може да осигуряват ограничена степен на защита, особено за хората, привилегировани от расизма, сексизма и капитализма, но най-голямата опасност, стояща пред повечето хора, е самата система. Например, хиляди работници са убивани всеки ден поради пренебрежението на работодателя към опасните условия на труд, но работодателите никога не биват наказвани като убийци и практически никога не биват преследвани като криминални престъпници. Работническите семейства може да се надяват най-много на парично обезщетение в граждански съд. Кой решава дали шефовете, които печелят от смъртта на хората, трябва да получат само глоба, а съпругата, която застреля пребиващият я съпруг, да отиде в затвора, и че чернокожият тинейджер убил полицай при самозащита, трябва да бъде убит? Със сигурност не са работниците, жените или цветнокожите. Тоталитарната система предоставя заместител на всяка човешка нужда. В горния пример, системата на правосъдието рамкира убийството на работници като проблем, който трябва да бъде адресиран чрез регулации и бюрокрация. Медиите я подпомагат, като отразяват крайно непропорционално серийни убийци и студенокръвни касапи, почти винаги бедни и обикновено цветнокожи, и по този начин променят представата на хората за действителната опасност. Като следствие, много хора се страхуват от други бедни хора повече, отколкото от шефовете си, и са склонни да подкрепят полицията и съда, които ги преследват. Понякога полицията и съда реагират, когато работници или жени са пострадали. Обикновено това е, за да се потисне народния гняв и да се обезверят хората в търсене на собствено решение. Дори в тези случаи реакцията е често неадекватна и контрапродуктивна. В същото време, съдебната система е твърде ефективен инструмент за формиране на обществото и контролиране на населението от нишите класи. Да вземем за пример войната срещу дрогата, водена от 80-те години на 20 век до днес. В сравнение с работата и изнасилванията, повечето нелегални наркотици са сравнително безобидни. В случаите с наистина вредните наркотици, медицинската грижа е доказано по-ефективна от затворническата система. Но системата на правосъдието е декларирала тази война, за да измести публичните приоритети.
Това оправдава полицейската окупация на бедните квартали, масовото затваряне на хора и заробването на милиони бедняци и цветнокожи, разширяването на властта на полицията и съдиите. Какво прави полицията с тази власт? Те арестуват и сплашват най-обезвластените елементи на обществото. Жертви на арести и осъждания са изключително бедните и цветнокожите, да не споменаваме ежедневните унижения и дори убийствата от ръцете на полицаи. Опитите за реформи на полицията рядко правят повече от това да захранят бюджета й и да подсилят методите й за затваряне на хора. И какво се случва с милионите затворени хора? Те са изолирани, убивани бавно от бедната храна и мизерните условия или мигновено от надзирателите, които почти никога не биват разследвани. Надзирателите окуражават бандите и расовото насилие, за да им е по-лесно да поддържат контрол и често вкарват и продават пристрастяващи наркотици, за да напълнят джобовите си и да покорят затворниците. Десетки хиляди затворници са подложени на строг режим, някои с десетилетия. Безбройни изследвания са доказали, че борбата с наркотичната зависимост и други психологически проблеми чрез криминализиране е неефективна и нехуманна, че тормозът над хора и лишаването им от контакти и възможности за образование само увеличават рецидивизма. Но при всяко изследване, което показва как да се намали престъпността и броя на затворниците, правителството прави точно обратното. Спират образователните програми, увеличават строгите тъмнични мерки, удължават присъдите и урязват правата за посещения. Защо? Защото освен механизъм за контрол, затворите са индустрия. Те насочват милиарди долари взети от данъкоплатците в институции, които засилват държавния контрол като полицията, съдилищата, надзорните органи, частните охранителни компании и предоставят робска работна ръка на подчинение на правителството и частни корпорации. Принудителният труд все още е легален в системата на затворите и повечето от тях поддържат фабрики, в които затворниците трябва да работят за няколко цента на час. Затворите имат и модерния еквивалент на фабричния магазин, където затворниците трябва да харчат всички изработени и получени от роднините си пари за дрехи, храна и телефонни разговори на раздути цени. Няма надежда системата на затворите да бъде реформирана. Бюрократите в затворите, които се борят за реформи, или се отказват, или приемат идеята за закриване. Един високопоставен бюрократ, който управляваше поправителния отдел за малолетни престъпници в Масачузетс и Илинойс, заключи: затворите са насилнически, отживели апарати, които не защитават обществената сигурност. Няма начин да реабилитираш някого в тях. Лекарството създава насилие, което създава нужда от още лекарство. Това е самоизпълващо се предсказание. Затворите се представят като решение на същите проблеми, които те самите създават. Институциите са установени така, че да провалят хората. Това е тяхната неявна цел. Тези проблеми не могат да бъдат решени с реформи или промени в закона. Юридическата система има своите приоритети и е подредила законите си с конкретната цел да ни контролира и потиска. Проблемът е самия закон. Често хората, които живеят в държавно общество, предполагат, че без централизирана правораздавателна система, следваща ясни закони, би било невъзможно да се решават конфликти. Без общо множество от закони, всеки би се борил за своите интереси в една безкрайна вражда. Ако методите за справяне с социалното зло са децентрализирани и доброволни, какво би спряло хората да вземат правосъдието в свои ръце? Важен механизъм за поддържане на равенството в бездържавните общества е, че хората понякога наистина вземат правосъдието в свои ръце, особено когато някой от водеща позиция се държи авторитарно. Всеки може да постъпи според съвестта си и да предприеме действие срещу човек, за когото смята, че вреди на общността. В най-добрия случай това действие би обърнало вниманието на останалите и би ги изправило пред проблема, който са се опитвали да игнорират. В най-лошия това може да раздели общността на онези, които го считат за оправдано, и на останалите, които го намират за вредно, но дори това е по-добре от институционализирания монопол върху властта. В общност, в която всеки има власт да поеме нещата в свои ръце, в която всеки е равен, хората по-скоро биха говорили за нещата и биха се опитали да променят мнението на останалите, отколкото биха предизвикали конфликти чрез саморазправа. Причината това да не се случва в демократичните капиталистически общества не е, че не е полезно, а че има определени мнения, които не бива да се променят, определени противоречия, които не трябва да се отбелязват, и определени привилегии, които никога не могат да бъдат оспорвани.
В много бездържавни общества лошото поведение не се наказва от специализирани защитници на правосъдието, а от всички, чрез нещо, което антрополозите наричат разпръснати санкции. Санкции или негативни реакции, които са разпръснати сред обществото. Всеки е упълномощен да отговори на несправедливото или вредно поведение и така всеки е по-овластен и по-замесен в процеса. Когато няма държава да монополизира ежедневната поддръжка на обществения ред, хората се учат един от друг как да го правят сами. Нямаме нужда от формална дефиниция за тормоз или престъпление, за да знаем, че ни наранява. Законите са ненужни в овластените общества. Те имат други модели на отговор на социалното зло. Можем да открием проблема по накърняването на нуждите на хората, а не според нарушаването на писани правила. Можем да разширим включването на обществото в решението на проблема. Можем да помогнем на пострадалите да изразят нуждите си и да ги последваме в решението. Можем да държим хората отговорни, когато нараняват другите и в същото време да ги подкрепяме и да им даваме възможност да се учат и възстановяват връзките на взаимно уважение с общността. Можем да виждаме проблемите като отговорност на цялата общност, а не като провали на отделния човек. Можем да си възвърнем силата да лекуваме обществото и да разчупим изолацията, която ни е наложена.